практиката на районен съд Разград се наблюдават редица съмнителни решения, като най-абсурдните са постановявани от съдия Николай Борисов. Това са оправдателни присъди към кмета на община Попово. Последната такава е от 8 ноември тази година, с която кмета Людмил Веселинов е оправдан за продаден от него общински терен в град Попово на цена от 36 лева за квадратен метър, който още на следващия ден купувача препродава за 234 лева за квадратен метър. По този начин, само за една нощ той печели сумата от 360 хиляди лева. Присъдата е по дело номер 356 от 2012 година. Абсурдността и значителният противообществен характер на тази оправдателна присъда проистича от факта, че в договора, с който кмета Веселинов продава земята на частното лице, е включена клауза, която задължава частния купувач да препродаде имота на трето лице, Рила Проект ЕОД, на цената от 234 лева за квадратен метър. В кратък период от време, това е втората оправдателна присъда, която съдия Николай Борисов дава на Людмил Веселинов. На 5 юли 2011 година той го оправдава по поредното наказателно дело срещу него за неизпълнение на съдебни решения с мотива, че молителите, в чието интерес е влязло в сила и не е изпълнено от кмета съдебно решение за извършене на определено действие от него, не са имали право да искат това от него, за което всъщност кмета е осъден. Това е станало по наказателно дело 563 от 2011 година. Магистратите от окръжна прокуратура не обжалват и това абсурдно решение. То влиза в сила. В резултат Людмил Веселинов осъжда прокуратурата, т.е. нас, гражданите на тази държава, да му платят обезщетение за неправилно обвинение в размер на 15 000 лева. Решението от 19 октомври тази година. С мълчанието си ще заплатиме, уважаеми граждани, не само тази цена, но и високата цена на загубеното доверие в съдебната ни система. Ако мълчим, ще утвърдим съдебния произвол в страната, в резултат на който известните на цялата общественост престъпници се здобиват със съдебен документ за почтенност и принуждават обществото да им плаща обезщетение. По този начин престъпниците в тази държава печелят по два пъти за сметка на цялото общество. Веднъж извличайки облага от престъплението и втори път от обезщетение за оправдателната присъда. Ние няма да се примирим с тази порочна действителност и трябва да противодействаме на всеки конкретен случай за злоупотреба със съдебната власт. Искаме да обърнем обществено внимание върху този случай на явна злоупотреба в съдебната система. Искаме магистратите от окръжна прокуратура да обжалват оправдателната присъда на съдия Николай Борисов от 8.11.2012 година. Искаме и ще информираме Висшия съдебен съвет